Это вот мы до сюда дошли, до Пушкина. You know I want some. I know you want me. You know I want some. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1. Цяла седмица Бургас ще бъде домакин на Европейското първенство по ветроходство. For a whole week, the city of Burgas will be host of the European Sailing Championship. И всички вие ще може да станете свидетели на тази страхотна спортна проява и надпревара. And you all will be witness of this great sports event. В акваторията на Бургаския залив. In the aquatoria of the Bay of Burgas. А сега ще прочета страните и участници в Европейското първенство. Австралия. Australia. Белгия. Belgium. Беларус. Belarus. Дания. Denmark. Испания. Spain. Естония. Estonia. Финландия. Finland. Франция. Hong Kong. Унгария. Hungary. Италия. Italy. Португалия. Portugal. Русия. Russia. Словения. Slovenia. Швеция. Sweden. Швейцария. Switzerland. And before we go to the official part of this opening, Ще ви представя кратка, но много интересна музикално-артистична програма.